Та перфектна артикулация ще е грях да не стане, да не стартираш подкаст. Значи аз съм ви казвал за подкаста. По принцип, много ми се прави подкаст. Обаче, за да правя подкаст, искам да го направя безкомпромисно, разбирате ли? Искам да направя безкомпромисен подкаст. Всичко друго би било незадоволителен компромис. България се напълни с всевъзможни рандъм подкасти без стойност. Знаете ли за какво ми се прави подкаст? Наистина. Прави ми се подкаст за всички тия теми, дето си обсъждаме с вас. Всички тия теми, дето по тях има клипове качени в Ethelthread Clips. Всички обществено полезни теми, които остават неразбрани. Защото за някои хора е по-удобно да остават неразбрани. Е, за такива неща ми се прави подкаст. Обаче, истината е, че в България е много трудно да намериш автентични, достоверни мнения по тези теми. И не ме разбирайте погрешно, по абсолютно никакъв начин не казвам мнения, които са различни от моето или еднакви с моето. Не, не. Автентични мнения на мислещи хора. Защото повечето хора, които имат мнения по тия въпроси, много-много не обичат да говорят по тях. А според мен е супер важно тия хора да говорят. И е грехота, че толкова много не искат да го правят. Началника да няма да прави подкаст. Не, дискутирам. Смисъл, аз съм ви казал, аз не крием. Мене би ми било интересно да направя подкаст. Обаче, за да направя подкаст, трябва наистина да го направя като хората. И да съм убеден, че имам свободата да говоря нещата, които са ми супер интересни. Тоест, разбирайте, за да направя подкаст, ще бъде скъпо. Това е нещото, което искам да ви кажа. Иначе съм ви казал съвсем искрено. Ако направя подкаст, искам да бъда като подкаста на Алекс Фридман. Всичко друго е недопустим компромис. Така, това, че Пресли евентуално ще... Първо, никога не знаеш дали ще започнеш с голям брой гледащи. И това, че евентуално ще започнеш с голям брой гледащи, означава една много опасна спирала. Първо, първият епизод трябва да бъде брутален бенгър, вторият епизод и всеки следващ епизод не трябва да отстъпва на първия епизод. И това е много трудно. Не знам дали си давате сметка. Знаете ли защо не съм започнал подкаст? Защо никога не съм правил подкаст? Защото не започвам неща, които съм сигурен, че не мога да довърша. Това ми е, знаете, основно правило в живота. То не е супер лесно да се поддържа подкаст, теми, гостуване, проучване, доста време отнема за малко контент. Всъщност, не е съвсем така. Подкаст е много лесен контент. И откакто имаш чат GPT, буквално ресърчът ти става толкова по-лесен. Не се заблуждавайте, чат GPT прави правенето на подкаст експоненциално по-лесно. Чат GPT е господар на логистиката. Буквално чат GPT създава такива упростения на логистика, че ви е бедна фантазията. Примерно, последния подкаст, който ни беше интересно, така и чекнахме на Сабатона, Мъск при Лекс Фридман. Вие смятате ли, че чат GPT не може да ми даде така разбивка на главите, тези теми за дискутиране с Илон Мъск? Е, сега ще ви покажа. Така че наистина, ресърча за подкастите е по-лесен, отколкото беше до сега. Сега ще видим колко от темите, които чат GPT предлага, се припокриват с темите, на които Лекс Фридман разговаря с Мъск. Харесвам подхода на Джо Роган, умението му да говори на много теми и социално богатия му опит опитва се да анализира хората и да ги предразположи да говорят, въпреки че той не е, може би, най-умният човек и има много social skills. Харесвам и това, че не винаги е съгласен с мнението на гостите си. Да, това е много важно. Виж, Джо Роган е много добър професионалист, много добър пример за това как се прави подкаст. Но не е единствения. Примерно аз много повече харесвам Лекс Фридман от Джо Роган. А Лекс Фридман е протеже на Джо Роган. Смяташ ли, че ползването на AI за работа в университет трябва да е строго забранено, че дори наказуемо? Не смятам. Смятам, че трябва да се насърчава и смятам, че в училище трябва да започнем да се учим как да използваме тези инструменти. Сега, аз, бидейки вече много отдавна не ученик, никога не спирам да се уча и си самопреподавам това да работя с AI всеки път, като ползвам AI. Аз като не съм ученик, няма кой да ме накаже за това, че ползвам AI. Какво ме наказва? Капитализма ме наказва, че мога да свърша повече работа по-качествено и по-бързо за един ден, отколкото малка компания, която не ползва AI за една седмица ли? Мене ще ми изхвърлят от Уни, защото ще поясвам. Какво тогава правиш в Уни? SpaceX, Space Exploration, Neuralink, Boring Company, Twitter Ownership and Management, Cryptocurrency and Tesla, Recent Controversies and Social Responsibility, Artificial Intelligence, Personal Life Background, Future Plans and Visions. Literally подкаста на Алекс Фридман.
с изключение на темите за войната и Диабло. Литерали без темите за войната и Диабло. Той на Джо Роган беше горе-долу същия. Да, естествено, Мъск е много гротесен пример, защото всеки знае какво би искал да говори с Мъск. За разлика от, примерно, Петър Стоянов. Я да видим за някой по-малко известен човек, някой българин. Задавам примера с Петър Стоянов, защото имам представа, нали, какво би трябвало да се говори с него. Emphasize the importance of a common promising national project. Точно щях да кажа, само за Македония не е поснало нищо и петото е НАТО и Европейския съюз. Дай да му зададем друг въпрос. Човек, много е добър. Много е добро. Government Reforms and Recovery. Човек, много е добро. Много е добро. В смисъл, откакто има чат GPT, някакво най-малкото дава ти важните теми. И като имаш важните теми, някакво не губиш половината от времето, за да ресърчваш. Какво трябва да говориш с този човек? И това е много ценно.